Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате предаването Пътят на ТВ1. Аз съм Мария Дамянова. Бързам да ви представя моя гост, защото съм сигурна, че времето няма да ни стигне за всичко онова, което бих искала да научим от него. Накратко, хореограф, режисьор, създател и продуцент на ансамбъл Българи. С две думи, Христо Димитров. Да. Само с две думи. Много се радвам, че приехте поканата да гостувате в моето предаване. Конкретният повод за тази покана е тази книга. Ето, подготвил съм ти я на теб. Това е подарък, разписана за теб. Много благодаря. Специално да имаш... Тази е на една приятел. Да, разбрах аз да. И няма как да я нямаш книгата. Да. Плюс това не можеш да си я купиш от никъде. Тази разбрах книга. Разбрах това. Знам, че се разпространява по особен начин. За всичко това ще говорим сега в това предаване, за да се разбере от нашите зрители всичко за тази книга и за тази теория на алтернативната загуба, което за мен звучи все още, макар че от доста време знам за тази теория, все още звучи твърде интересно. Лесно ли написахте тази книга? Ами аз я писах около една година и COVID-а ми даде възможност да я напиша, защото иначе имам твърде много ангажименти да седне човек да пише книга. Да. Самата теория като концепция се роди в главата ми за около между 2 до 3 секунди. Толкова продължи, нали? Бях почти заспал. Да, запечатано му е фотографско, как дърпам завивката на леглото да си лягам, към 2:30 сутринта беше. Вече бях задрямал на фотел и се местех спалнята, когато това нещо просто влезе в моята глава. Не знам откъде, кой ми го даде, нали? Господ ли е, някое мое прозрение ли е, плод на подсъзнанието ли е, но толкова, около 2-3 секунди беше. И стоя написан на 17 страници в продължение на години, докато ни дойде COVID-а и мои приятели вече ме насилиха да я напиша тая книга. Коя година минава тази мисъл значи, през главата? Около преди 5 години някъде. Преди около 5 години беше. И благодарение на COVID-а. Благодарение на COVID-а е едното от хубавите неща на COVID-а, да. Специално в моя живот. Е... Това е алтернативна загуба ли? Това е алтернативна печалба. Това е алтернативна печалба, да. Добре, по-нататък ще обясняваме кое какво е. Но някой държеше ли ви ръката, докато пишех? Не. Някой нещо такива... да ви подсказваше, някакви не. Други мисли да идваха в главата? Не, това аз имам през живота ми 3 откровения, които съм получавал в рамките на секунди. И трети път ги спомням много добре. Единия път бях в заспало състояние, единия път бях буден, единия път бях в полузаспало. Той е за който казах. Да. Аз не знам дали са вярни тези. Теория за алтернативната загуба е вярно, защото аз го доказвам математически там. Нали? И даже вчера се обажда един човек, който започнал да я оборва, нали, и ми изпрати първото така доста обширно твърдение, опит за оборване, да. Нали, ама за съжаление не успява, просто или не е вникнал достатъчно добре, или просто залита в друга посока. Ага. Не е, а оборването е с цифри, нали, той се опитва с цифри, обаче на хора, които не ги познава и не ги е виждал, те не съществуват отдавна, няма как да ги оцениш. Няма как да оцениш секса, например, на този човек. Как ще го оцениш? На Ван Гог секса. Аха, той е стигнал и до там, в оборване. Да, но не може. Аз искам някой да обори. Аз всъщност се оборвам по някакъв начин, но за съжаление, за сега той е свръхестествен. Да. По свръхестествен начин всяко едно нещо може да бъде променено. Ето се казва, ние можем да почнем да летим сега тук. Нали, ама това не е нормално, това е свръхестествено. Нали? Какво беше първото нещо, което направихте, когато ви мина тази мисъл през главата? От фучайла до спалнята, какво направихте? Легнах на леглото и измах листа и започнах да смятам. Дали това е така, което ми беше дадено. Когато разбрах, че е така, разбрах, че съм открил нещо невероятно, но вече се изморих и заспах. Защото то беше станало към 4 сутринта. Ама имаше нещо черно на бяло вече, да, което... Да, се го пише, да. И на другия ден беше понеделник, значи това в неделя се е случило. В неделя срещу понеделник. И на другия ден по-рано приключих и започнах вече на съзнателна, трезва глава, нали, да го разработвам като концепция. И така се роди теория за алтернативната загуба. Беше е така на едни листчета, 17 страници. Да. Дълги години, когато един мой приятел
Николай Тончев, той е издател, всъщност той е издател на книгата. Познавам Николай Тончев, да. Той е издател на много ценни Много интересен книги. Човек, аз му запалих. Аз му... Златна книга на песните. Да, сме представили тук заедно с него. Много интересна личност. Всъщност той е наследник на моята дейност в Пловдив. Когато аз напуснах, той ми наследи рекламната агенция. Той ми е най-добрият приятел. Ага. И тогава той ми каза, това е гениално. Викам, тапанар, ти сега ли разбра, че съм гений? Ти до сега къде спаве? Нали, викам... Той ли беше първият човек, на когато разказахте всичко не, това? Не, аз му дадох да я прочете тази... А до тогава не бяхте разказвал на никого? Не, на никого. Аз просто съм си го написал за себе си. И той каза, това нещо трябва да бъде направено на книга. И викам, да, окей, добре, ще бъде направено. Добре, да, близките ви, като виждаха, че пишете нещо, не любопитстваха ли да научат какво прави? Ами аз след това го дадох на няколко човека и всичките, когато той каза, че било гениално. Защото той ме е виждал, ние с него двамата сме имали общо петлия. Нали? И в един момент аз почвам да управлявам проекти за милиони, създавам ансамбъл България фестивала в Жеравна, постигам големи резултати, нали? Почват награди, не знам си какво. Той е плакал като малко дете на премиерата на Това е България, защото аз съм му е играл в тях в хола тая, той е спектакъл години преди това. Той е видял целият ми път и е виждал успеха, виждал, знаел и какъв съм бил. И никога не ми е казал такива неща гениално, нали, някакви такива силни думи той не е използвал, а като прочете тия листчета, вика, това е гениално. И аз за това така реагирах, нали, ти сега ли разбра, нали, и така си говориме, нали, с него свободно. И той настоя всъщност това нещо аз да го напиша.